Реално не е задължително да сте StarCraft играч, просто трябва На да... Liquid Age. Стига, бе! Еми, тук Ама рандом. ще ядем А той може и да шаварма. стрима, Ама знаеш. той корейски Grandmaster топ 50 с рандом в корейския сървър, така че. То ми е ясно, че дори нали, Тейджа да е с рандом, пак ще е много стабилен. Мисълта ми е, че Важното е, че зрелище е. може би стримва, А, защото... сигурно стрима, 100% ще стрима. Не са пръст ще отвори това да ви дали стрима. Ако има време, разбира се, и възможност. Но да, за тези от вас, които не знаят, Тейджа е история в StarCraft 2. И да, както го поздравява Метикс. Уникално. Виж го, манер. Манер е, защото той е известен с това, че спориха дали Протоса му е по-добър от Терана. Така ли? Да, той е много... Аз съм играл също него с Протоса, е много добър Протос, но аз съм убеден в PvP уменията си, тук виж мога да открадна една игра на Тейджа. Това ще... Аз хвърлям тук телефони и ще Сваляме тениските и почваме партията. Е, как се случи, много готино, много се радвам, че пък точно в част от предаването ще погледам аз Метикс как играе. И сега ще ми се обади някой и ще ми каже, е, врато, ти играеш срещу Тейджо, аз му гледам стрима. Гледа ли се обади Тейджа, ти кажа, че той играеш с Метикс. Метикс ти е откраднал акаунта. Това е следващата стъпка. Не знам защо тръгна да скалвам кросмап. Може би съм, имам подиум на треска. Възнамерявам да играя невероятно гриди. Това ми е билда, който за сега съм така работи за мен в Legacy of the Void. Той отваря на летище и Nexus преди която и да е единица. Виждам, че той си хаби Хроноболста, следователно аз мога да хаба моя. Хубаво е, че имах възможност да го скаутна от първия път, защото... А, и той имаше възможност да ме скаутна от първия път. Слагам му Старгейта директно в лицето, защото не възнамерявам да го крия. In your face. Той Хроноболста Mothership не е почнал сталкер, което индикира, че може би е летище. Моето е много по-бързо, което е хубавото. Сега да видим дали има проба, която да видим моя експанд. Съжаление, от Сега Twitch няма. чапа няма да мога да го намеря стрима, да видя дали стрима. Но, да, как ти е? Билда, хубавото на този билд е, че вижте ми ресурсите, стават точно 150, всичко става много приятно се нарежда. И в общи линии с Оракъла създаваш опасност, колкото е, че дори пробата му иска да се тръгне. Сега да видим дали той има експанд. Ще тръгна на три бараки, в принцип не тръгвам на три бараки, но ме е страх от офанзива, тъй като не успях да набавя информацията достатъчно обективно, мога да видя точно какво се случва в играта. Добре, експанд е добре. Сега трябва да го разсеяме с пробата, за да може да влезе Оракъла. Ще е хубаво, ако той няма летище. Най-вероятно има летище. Само част не имаше ли било някакъв сграда? Да, или ти ще да. Ето го него Него и Орка, да. Не прехвърлям работници, за да мога все пак да не ги губя. Ако дойде него и Орка, да не е свършил още. Ой, той си е пуснал Имаме проблем. Не стрима. Значи просто си цъка Тейджа, което е супер между другото. Знам, че съм му изхабил фото на оверчарджа, който ми позволява да имам Windows за нападение. И знам, че прави феникси.
което ми отваря още един Windows за нападение. Защото фениксите имат по един лифт. Да. Supply блок. От моя страна. Трябва да отвлека вниманието отново. Ооо, ана ще кора светила. Идеята беше да се рекомна, но за жалост не успях. Нещо, убихме доста работници. Убихме, да, много работници. Добре се развива тази игра. Този сталкър не е макър. Опа! Това не трябваше да се случва. Батката дойде. Батката дойде. Батката не е толкова силен вече. Много сериозно нърфнат беше имал в това. Тоест, ако имам 50 енергия за лифт, не трябва да се справя с тази ситуация. Войдревът са много добро решение от тази ситуация. Трябва да видим дали с добро блинк ми майкро ще успея да изляза от този кофти филм. И малко се нацених тук. Той и още един мърто излезе. Хубаво, че прешърваме, пък в последствие ще... Проблемът е, че той има много голяма армия. Моята армия в момента не е ефективна за това да се прави с него. Имам upgrade advantage. Но, освен ако не изкарам архони, ще имам проблем. Няма mothership, защото го загубих, т.е. няма да имам скоро фото на overcharge, което е проблем. Но затова пък правя Oracle и ако той Oracle успее да убие нещо, ами той е... би трябвало да спечели играта. Сега трябва да излиза и реално ти мога да използваш този момент да набиеш Oracle. Може би малко се оверкамитнах към първоначалната на атака. Но сериозно вярвах, че мога да го убия. Шест работа. Малко мис контрол от моя страна. Можех да ги спася. Абе, шест работа. Да, в тази ситуация е перфектно. Аз поне не мисля, че той си е взел още трета база. Мисля, че я е взел, аз лично да ти кажа. Защото ти там имаш пилон, пък не видях нищо. Сега ще види Феникса, ще види дали има. Ето тъкно тръгва, моята е почти готова. Само да не ме нападне и да ме убие, защото това било проблема. Въпреки че аз го накарах да върне цялата си армия с това Oracle. Да. Ой, той си е събрал на цепена армия. Може би няма да играя на 100. Няма да имам време да го изкарам. Warpgate е много по-слаб, което е ужасно. Абе, като цяло... Протоса са предимно нърфове взял, да ви кажа честно. Уж е експанжена на протосите, ама... И аз като гледам... Вчера гледах на Димага стрима, и той това обяснява. В общи линии вика, според мен протоса е най-слаб в момента. Зарадвах се да видя този... украински симпатяг отново в играта. Да, и аз между отново се зарадвам. Даже като играх с него се писах към радвам се, че се върна обратно. Аз съм две атака, докато Теджи още 0-0. Предполагам, че ще ме напада всеки момент.
Сега ключ в момента е дали да се пусна плюс 3 или да изкарам екстра архон. Но май ще се пусна плюс 3. Аз ще да кажа, ама викам всъщност по-добре ти си кажи, кое е по-добро? Просто зависи от това дали той напада. Да. Плана ми е да привърши играта с War Prism Drop и Push. Само трябва да ситуирам добре пилоните си. Имам избор да изчакам плюс 3 или да направя хубава атака. Мисля, че по-добре е да не чакам плюс 3 на този етап. Значи той сега ще прави по-лъвост с тия Blinkstalker. Да, в общи линии ще ме тормози с Blinkstalker-ите. И реално... Страшно пусна иллюзия за да видя каква армия има. Не е добър мап контрол да ми спира отново. Ех, ще е много хубаво, ако ползваше блинка и си беше качил нагоре. Той си блинкнала настрани, не беше нагоре. Интересно ми е, трябва да видя каква армия има. Според мен има много войдрилове, които може да стопи, да стопи моята гранд армия, освен ако не добавя още архони. Може би най-добре ще изчакам да изчакам плюс 3. Това е армията му просто символична в момента. А пък и сега се раздели на някакъв... И се раздели по ужасен начин. Така че тази игра ми се свърши. Да. Общо си гледаме. Уоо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 ! Пълна лудница. Liquid Tage, а? 262 APM, поменеш сме сигурни, че е той. Да, така по този начин мога сме обедени, добра. Еми да. Пълна лудница. Като за човек, който не играе вече активно, съм горд. Аз съм много хайпнат. Трябва да направим турнир, че да коментираме StarCraft, да направим някаква мега лудница, защото само като гледам Etix как играе, просто ми достава удоволствие да гледам така български StarCraft на високо ниво. Драги зрители, с тази игра привършва и нашия епизод на Afka TV. Надявам се, че ви е било приятно да гледате всички нови неща, които ви споделихме днес. Надявам се, че ви е било приятно да гледате интервюто с Бъбо, както и това с Metix. Пожелаваме ви една успешна седмица, пожелаваме ви много усмивки през седмицата и ще се видим другата неделя. Чао, чао от нас. Беше ми драго.